Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Ангел Азманов изпраща един въпрос, който е свързан с Гран При на Турция, но е всъщност доста интересен по принцип за развитието на всеки един състезателен уикенд. Примерно по време на трасето на състезанието в Турция си личи, че еволюцията на пистата е такава, че най-подходящи не са новите гуми от типа интермедия, а леко износени такива. Възможно ли е да се запази и да се използва един комплект интермедия точно от този тип в хода на при такива ситуации? Значи, гумите интермедия, гумите за мокър асфалт са също определен брой комплекти за един състезателен уикенд. Три комплекта имат за много мокра писта и 4 комплекта имат за интермедия. За разлика от сухите гуми, които са също ясно разпределени, говорили сме много за това, ако, примерно, в петък, в събота, времето се променя, има използване на тези гуми, няма онова връщане класическо, което сме наблюдавали преди при сухите гуми. Тоест, гумите остават на разположение. Много често Пирели дава допълнителен комплект, нали, ако твърде много от тези гуми са използвани. Така че отбора може при определени обстоятелства наистина да разполага с леко карани интермедии към, да речем, 2 или 3 комплекта, които използва още в предходните същински важни моменти от уикенда, да речем квалификация и състезание. И така че такава ситуация да имаш леко износени интермедии гуми съществува. Така че вече въпрос е дали изобщо и при какви обстоятелства ти слагаш тези гуми, защото при интермедиите има много специфичен начин на работа на загряването им, на износването им и гуми, които вече са работили практически, мисля си, че трудно би могъл някой да сложи. Нали? Те слагат нови, които бързо евентуално да ги изтрие повърхностния слой, ако пистата е прекалено суха, да може да работи с много малък грайфер, който все пак да изхвърля водата, ако тя съществува на определени места. Много е тънка играта с гумите, казвам чисто теоретично, може да се случи такъв вариант. Сега, връщайки се и на, примерно, едно от много интересните неща за мен в щатите беше работата с сухите гуми. Как, примерно, Харт в Остин трябваше да бъде много внимателно загряван в продължение на 4-5 обиколки. Нали? Веднага след излизането от бокса, да речем, за да не ги износиш прекомерно бързо. Примерно, след излизането от бокса, от първото спиране в бокса, Макс Верстапен трябваше да атакува и да изпревари Дани Рикиардо, което натовари страшно много гумите му и това вече скъси целият техен живот назад. Нали? А при второто спиране, понеже вече наясно, че трябва да изкара с тях до край, че евентуално Хамилтън ще го атакува, защото те видяха, че Хамилтън, нали, забави още първия си стоп, той няколко обиколки беше с много ниска скорост, много леко, много така внимателно, пазайки, супер крехка е тази структура на самата гума. И при различните типове гуми, различната температура, характера на настилката на пистата в Турция, настилката беше много особена тази година, води до такива важни решения и усещания от страна на пилота, как точно да работиш с гумите. Но трудно е да се вземе решение по някой път в хода на самото състезание. Спомнете си в Русия какво се случи. Дали да останеш на сухи гуми, дали да използваш интермедии. Така че това винаги ще бъде, между другото, част от така най-любопитните моменти в състезанието от Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.